Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате, днес играем Гарис Мод Педовер и веднага първи рунд аз съм педото, просто вау. Така, сега ще има тежко изнасилване. Come here! Мале, включих ви музиката, за да не ви е изкучно. О, да! О, да! Продължаваме! Искам, пичове, да ви попитам нещо. Та музика е дразнеща, обаче. Аз ви чувам! Аз ви чувам! Къде ще бягаш? Мац! Катка. О, фак, с този голям джуб. Добре, мисля, че мина от тук. Добре, как да го хвана? Добре, спрях музиката обаче, защото пускат някакви, които ще ги копирайтнат, поне така предполагам. И... GG. Вау! Чакайте бе, още един има. Мара, аз убих 8 човека. Please kill me. Е, братца, аз откъде да знам? Къде си? Вау. Искам да ви попитам, понеже бях тръгнал. Дали на някой от вас се е случвало? Вчера не съм правил абсолютно нищо. Вечерта си легнах и бях скапан. Сутринта станах и отново бях скапан. При това, че спах толкова много време, някъде около 12 часа. Просто тия дни като ми се насъберат от седмицата и после... Да, така става. Аз вече колко точки имам? Окей, 500, добре. Тоя пица не се знае къде се е скрил. Той може да е навсякъде. It's a shadow. Оу. It's a shadow. Добре, сещам се къде е. Ха-ха-ха! Щото съм те гледал! Щото съм те гледал! Знам къде се криеш! Ха-ха! Пич! Мести, че ми каза! Уууу! Спечелих! Когато си педовери, спечелиш чувство ли, Кауро? Така. Горящото очо, вау. Как хвърляш огън през окото, искам яс. Плиз, ме, научи ме. Искам яс да хвърлям огън. Гринго идва. Фак. Мале. Тая карта е много гадна, понеже не се знае откъде ще ти дойде и кой ще ти дойде. Може да бъдеш изнасилен от две неща. От тия. И от петото. Трябва да си купа дабл джъмп. Ооо, тук вече са хвърлили боба. Can I revive you? Не мога. Ами теб? А тебе не искам. Грозно си. Така... Защо имаш череп на главата, брат? Тук имаш... Един помощ! Помощ! Тежко помощ! No. Добре, скоро. Рън. Жив съм! Жив съм! Пускай се! Фак. Когато трябва да бягаш от някого неща, едновременно е лошо. И когато просто ти е запушен, все едно са ти слушали тапе, не мога да диш. Така, той убит 10 човека вече. Ме няма да убиеш! О, не, ама ти ще ме убиш. Не, разкари се червено тъпо нещо. Нищо червеното ми не видя. Айде, целувка, защото си ми любим цвят. Какво ме гледаш, си е кривочи? Отвър избяга, найс. Ха, така. Тук в принцип е добро място. Дай да талпна. Не знам с коя пес... Педото. Няма да талтвам повече, няма да талтвам повече. Колко старпа живи? 1, 2, 3, 4, 5, 6 човека сме останали живи. 6 човека, леле мале. Лошо. 2 минути има. Което значи, че средно по 20 секунди за човек. Нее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 еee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 
Оу, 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 оу,
Далеч, далеч. Едва ли ще ме посреди, проследиш. Така. Предполагам не, затова ще седи ето така. Добре. Един, два, три, четири. Какво? Откъде би дойде това? Вау. Така. Този път то пича педобер. Така. Значи аз трябва бягам на напълно противоположната страна. Ето го това черния. О, те са двама такива. Оу, оу, добре. Нататък, нататък, нататък. Защо бягат от там? Такова ли ви гори? Перото вече е фри. Трябва да внимавам. Аз държа първото място, вау. Явно другия е левтал. Абе, не разкарайте се от тук, ще ви го довлечете, не искам. Не искам дебели мечки. Плиз, не искам дебели мечки. Не искам. Фак. Хай, YouTube. А откъде знаеш, че снимам? Оу. Педовера беше кикнат и се смени, защото е била АФК. Все едно аз когато бях така веднъж. Оу, фак. Защо бягате там? Защо бягате там? Оф, така като бягате, ме стряскате. Предпочитам сам да се стресна и да умра, отколкото някой от вас да ме стряска. Абе, той убил само 4 човека. Е, това е слабо, педо. Пък и говори. Не дай говори, брат. Fucking ghost. Какъв ghost бе? Да бе, аз това си мисля. Че педото е ghost. Такъв изкачва някъде си. Shadow! Ау! О! О, боже мой! Това беше на косъм! А! Тежко ще умра помощ. А, дишай. А, не. Не мога да преглътна, но сами тече. Ще умра. А. Ако перото ме убие, ще се заразиш, умре. Опа. Не, бягай. Where the shadow? Какви ги говорите, бе? Мале, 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 мале. Мале, хоп! Лаза! Имам 15 точки, още ях, колко събрах вече. Не, още са 1500, фак. Ще ги съберем. Оу! Не, това не го видях. До той ще приключим с това видео, надявам се да ви харесало, ако така искате още Гарис Мод Педобер, харесате това видео след първи коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това разберете линк към всичките социални мрежи, може да бъдете до в описанието. И това ще бъде всичко ден. Бай бай за сега!